Вие сте преподавател, но едновременно с това и солист на цигулка. Как се съчетават двете кариери? Как да ви кажа, аз не концертирам чак толкова често. В случая, да речем, периода от няколко месеца се случи да е доста интензивен за мен. Съчетаването не е много лесно, когато е с активна концертна кариера, но в случая при мен е добре съвместяват и мисля, че е един от най-добрите варианти да поддържаш добра форма, защото едно от нещата, които е много добре да показваш на студентите, е практически да им показваш как се изпълняват нещата, не само на теория. Шумен е близо до родния ви град Варна. Свирили сте на шуменска сцена и след като пък сте участвали в конкурса Панчо Владигеров и то с награда в него. Да, а всъщност участията ми в Шумен са много тясно свързани само с конкурса. 2011 година спечелих награда тук, след което имах поредица от разни участия, пак обвързани с конкурса. След години регламента на конкурса беше такъв, че втория тур за пианисти и цигулари беше с камерни концерти Моцарт, Бах и с камерен ансамбъл Софийски солисти, където аз работя. Идвахме 2 години тук на международното издание на конкурса и така имам чудесни спомени от този град, музикални и въобще човешки. С Софийски солисти имате опит в по-камерни състави, едновременно с това имате опит и в свирене симфонична музика. Тук ще бъдете в формата симфонията, който пък е нещо трето, може би, но пък нещо посредата между двата. Това е една от най-мобилните версии на да мога да се изпълнява и симфонична и камерна музика, с оглед на това, че хората не са с толкова голяма численост. Естествено, има ограничение в репертуара точно заради това, когато няма двойни състави на духовите инструменти, но това да ви кажа, аз освен това 8 години бях и първи цигулар на квартет София, от тази година вече не съм, но това също е един опит, който е безценен във време. Къде натварването за един музикант е по-голямо и по-концентрирано, в по-камерните или в по-големите формации? Натварването естествено в камерните формации, в соловото свирене, пъти по-интензивно като психическо натоварване и въобще като емоционално натоварване, сравнено с симфоничните. В този ред на мисли на солистите винаги им е най-трудно, защото всички погледи са концентрирани в тях до някъде и диригента и оркестъра съгласува изпълнението си с тяхната интерпретация. Как се бори стреса от страна на солистите? Трудно да ви кажа, цял живот се бори това и пак не се преборва, но с ежедневно практикуване и поддържане на добра форма, това е най-добрият лек срещу сценичната треска, която няма човек, който да не изпитва със сигурност. Какво включвате в програмата в Шумен и как го избрахте? Понеже ние с Любо Денев направихме подобна програма в Бургас с тези френски пиеси, тогава той добави Бизе, сюита в Бургас, а тук добавя Онегер, четвърта симфония. Изцяло така франкофонска, ако мога да кажа, програма, но това са истински бисери и шедьоври от музикалната съкровищница, които винаги ще бъдат изпълнявани на големите сцени. На каква публика ще бъде най-интересна тази програма и на кого я препоръчвате? Тази програма със сигурност би била интересна на хората, които се занимават с цигулка. Кои ще бъдат следващите ви участия, къде предстои да свирите? Предстоят няколко изпълнения в Софийска опера и балет. Там се подготвят още 3 спектакъла на балета Анна Каренина, където е включен концерта за цигулка на Чайковски, първата му и третата му част. В края на януари и началото на февруари вече се състояха 6 спектакъла в Софийска опера и балет. Сега предстоят още 3. Предстои ни концерт с софийски солисти с маестро Минчо Минчев и неговия син Николай Минчев на Мартински музикални дни, след което ми предстои един запис с Българско национално радио с симфоничен оркестър и това е в най-близкото бъдеще.